И хора, това ми е май третото видео. Искам да ви кажа, че в големия свят на Гъмбъл най-гледахте на едно видео на едно дете, което се казва Юмер. На неговия канал се казва Мерс. Има 28 абоната, може и повече. Той беше снимал за на голям свят на Гъмбъл, че там има някакъв черен с бели очи, но и тук има някаква част, която е много страшна. Не знам дали е тя истинска или не. Не съм я виждал никога. Затова нека да я видим. Да, както видяхте, това е. Затова чао.